Поредната специализирана акция срещу битовата престъпност се проведе в Монтана. Припомняме, че съвместните действия между МВР и прокуратура са по заповед на главния прокурор Иван Гешев. Днес бяха извършени проверки и претърсвания в селата Доктор Йосифово, Габровница, Войници и квартал Кошарник в Монтана. Към момента няма задържани лица. Целта е към края на годината да, където има засилена криминогенна ситуация, по-висока престъпност, да го кажа по този начин, да се провеждат и по-често, не само еднократно. И най-вече превенция, а не толкова разкриване на престъпленията. И възрастните хора, които живеят основно в тези села, целта е тези хора да са спокойни. Доктор Йосиф, говорихме с хората. Историята, като навсякъде, където ходим, всички съжаляват за, каква е причина? За загубения поминък. Ами, причината са неща, които прокуратурата не може да реши. Това са образование и работа. Но това, което може да направим ние с колегите от МВР и го правим, е противодействие на този вид престъпност, който е широко разпространен в такива населени места. Това е така наречената битова престъпност. А при претърсванията органите на реда са открили. Към настоящия момент няма задържани лица, но все още се извършват действия по разследването, т.е. се извършват се огледи, претърсвания, изземвания. Това, което е намерено, са наркотици, търговия с незаконни цветни метали и малко незаконен сеч на дърва в малко количество. На място има и разследващи полицаи, и дежурен прокурор. В специализираната операция са участвали над 25 служители на МВР Монтана. Ние отчитаме от този МВР Монтана, че има огромно занижение, може би с 40% за месеца, през който мина, на годишна база за миналата година, нали, през месеца, 2019 година. И се надяваме нещата да продължат в същия път. Района на община Монтана, както знаете, 11-12 села са. Абсолютно всеки ден, ако не през ден задължително, имаме посещение на полицай в тия села. Началник участъците ежедневно поддържат връзка с кметовете на селата. Нямаме оплаквания към момента. Старши комисар Томов допълни, че почти всеки ден служители на реда посещават малките населени места в община Монтана. Конкретните резултати от провелата се операция ще бъдат ясни до края на деня.